Здравейте, следва спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. Важен ден за Лудогорец по пътя към групите в Шампионската лига. Българският първенец се изправя срещу Динамо Минск дома в двубой от втория квалификационен кръг. Тимът има само победи срещу съперници от Беларус, които дори не са вкарвали гол във вратата му. Междувременно Ботев Пловдив пристигна в Атина за първия матч срещу Панатинаикос в квалификациите на Шампионската лига. С каква нагласа домакините очакват утрешния двубой? Въпросът е към нашия пратеник във връзката столица Калоян Кюркчиев. Калояне, здравей! Добър вечер от Олимпийския стадион в Атина. Новият дом, който ще бъде на Панатинаикос през новия сезон. Тимът, който повече от десетилетия не е ставал шампион на Гърция, ще се опита да направи нещо значимо в европейските клубни турнири. 75 срещу 12. Така изглежда от към милиони стойността на футболистите на терена и изглежда, че Панатинаикос е считан за абсолютен фаворит. Гръцките медии категорично показаха едно снисхождение към българския тим, като многократно говорят за следващия евентуален съперник, а именно този на Аякс в третия кръг на Лига Европа. От своя страна, дори във Facebook страницата на Панатинаикос написаха: играем срещу Аякс. Да видим обаче дали Ботев Пловдив ще покаже, че може да превъзмогне всичко това и да се справи срещу именития си противник. От своя страна пък треньорът на Панатинаикос беше категоричен: подценяване няма да бъде допускано. Уважаваме Ботев Пловдив. Това е един отбор, който не беше фаворит да продължи напред в първия кръг, но успя да елиминира Марибор, защото има много силни страни. Очакват ни мачове срещу труден съперник. Никога не сме казвали, че сме по-добри и не подценяваме Ботев. И на фона на, можем да кажем, напрежението между ръководството на Панатинаикос и феновете се очакват, според думите на клубни служители, около 20 000 по трибуните, доста по-малко от 67-те, които е капацитета на стадиона. Феновете на Ботев Пловдив, които към този час са купили своите билети, са малко над 150. Да видим дали Ботев ще успее да направи второ европейско чудо в европейските клубни турнири, след като отстрани Марибор. Сега обаче тук, на Олимпийския стадион в Атина. Благодарим ти, Калоян Кюркчиев от Атина, за мача на Ботев Пловдив в Лига Европа. Олимпийският футболен турнир вече започна, въпреки че до официалната церемония по откриването на игрите остават повече от 24 часа. Един от фаворитите за трофея Аржентина драматично избегна загуба срещу Марокко с гол в 16-та минута на добавеното време на Кристиан Медина. Матчът в Сент Етиен завърши 2-2. Екип на BTV заминава за игрите в Париж, за да ви направи свидетели на ексклузивно съдържание. От утре до 11 август Илия Илиев и Димитър Тасев ще направят така, че да не изпускате нито един любопитен миг и нито един български успех на най-големия спортен форум. На btvsport.bg очаквайте специалните дигитални епизоди, посветени на Олимпийските игри, а от рано сутрин до късно вечер ще ви държим в крак с пулса на Париж 2024 във всички новинарски емисии и актуални предавания. Всичко това, което ние правим, ще бъде достъпно за всички зрители на BTV, най-вече в дигиталните ни канали, но разбира се, с много живи включвания и в сутрешния блок, и в новините, и в спортните емисии. Абсолютно навсякъде в следващите две седмици ще бъдем много активни. Аз мисля да си запазим и това време след новините в 9. Ми звучи много подходящо за това да показваме ексклузивно, любопитно и различно от мейнстрима съдържание. А Яник Синер се отказа от участие на Олимпийските игри. Световният номер 1 обяви, че има възпаление на сливиците и по лекарска препоръка няма да се състезава в Париж. Останете с BTV новините. Хубава вечер!